Соломон Паси има думата. Един момент. Соломон Пас да се готи Димитър Йончев. Ако дам почивка, ще се удължи повече. Всеки има възможност да излезе, да пие едно кафе, пак да се върне. В край на краищата това се практикува във всички международни организации, всички парламенти на света. Моля ви се. Благодаря ви, господин председателю. Достопочтени депутати, обсъждайки този законопроект, имам чувството, че ние се готвим да боядисаме днес една сграда, която утре ще бутнем. Изхождам от становището, че непрофесионалната армия е един анахронизъм, който така или иначе ще изживее своето време. Но въпрос е дали трябва да боядисваме тази сграда с предлагания законопроект. Изслушах с внимание изложението на министъра на отбраната и ще си позволя да върна вашето внимание върху онзи пункт от неговото експозе, в което той каза, че бихме могли да се ориентираме към една армия, към един срок 12-месечен, за 12-месечна служба, и мотивира отказа от това предложение с това, че околните държави, съседните нам държави, имат такава или онакава структура на своята армия. На това място, това изглежда наистина един въпрос, който трябва да бъде обсъден. Дали количеството на нашите въоръжени сили трябва да зависи от количеството на въоръжените сили в съседните държави. Точно така, господин Тодоров, някой трябва да я пази тази държава. И точно на това място, позволете ми да отправя едно питане към българското правителство, именно подкрепяйки това, което вие казвате, че някой трябва да пази тази държава. Проучва ли българското правителство възможността, щото България да стане членка на НАТО? Смятам, че това е една възможност, която би предпазила държавата, господин Тодоров, и надявам се, вие няма да ми възразите. Надявам се, че на това място уважаваният от мен Драгомир Драганов няма да каже, че правя политическа спекула. Но него го няма в залата, вероятно той пие кафе. Конкретно, не подкрепям идеята на уважавания от мене депутат от ляво да гласуваме законопроекта според член 83, точка 2 от Конституцията, където се казва, че двете гласувания на законопроекта могат да станат по изключение на едно заседание и без допълнително обсъждане в комисиите. Не смятам, че предложеният законопроект би могъл да бъде гласуван по такова изключение, тъй като духа на всички изказвания, които направиха преждеговорившите, говори за това, че този законопроект не е готов за гласуване, за да бъде гласуван без допълнително обсъждане в комисиите. Предлагам той да бъде върнат в комисията и поправките да бъдат отчетени. Благодаря. Има думата Димитър Йончев. Да се готви Атанас Кехайов. Димитър Йончев, 83-ти Карловски едномандатен район. Уважаеми господин председателю, уважаеми колеги, аз се извинявам, че не мога да се занимавам с такива крупни въпроси, както преждеговорившия, и няма да мога да обсъждам въпроса за военния съюз с Турция. Но предлагам, че на някое друго заседание, когато се подготвим, ще мога да участвам и в него. Ще се концентрирам върху нещо много по-малко по своя мащаб. Става дума за това, което е дадено в законопроекта. Мисля, че той попада в раздела на един тип решения, в които ние се намираме и вероятно дълго време още ще се намираме. Сега в момента е възможно да се вземат само два вида решения. Едните са много красиви, но не струват нищо, а другите не се забелязват, но са ефективни. Опитът ни да търсим нещо междинно се сблъсква с емоциите ни и за сега ние все още трудно се справяме с така наречените красиви решения. Аз мисля, че много красиво решение висшистите въобще да не служат, а другите да служат 2 месеца, ако желаят.
без да се ощетява бюджета. И е в съюз с латиноамериканските военни организации. Мисля, че ще бъде прието много широко така това. Има и други идеи, но аз няма да ги споделям всичките. Само по това, което има в законопроекта. Поставя се въпроса за професионална армия или не. Аз сега разбрах, че професионалната армия е кретинизъм, остатък от миналото, някакво такова отвратително явление. Нещо, което само един крайен глупак може да отиде към наемна армия. Към наборна армия. А професионалната армия, това е бъдещето, това е красотата, това е онова, което очаква всяка една цивилизована страна. Ако използваме този критерий, може да получим съвсем друг списък на цивилизовани и нецивилизовани страни. Сред тях ще попаднат такива страни, които никой не е очаквал да са попаднали там. Предполагам, че онзи, който е минал през армията и е служил в нея, е забелязал, че нищо ново няма, след като Хашек е описал. Библията на армията е Швейк. И ако човек иска да има някакви духовни устои и да оживее по време на службата, трябва да чете Швейк. Знам цели глави на Исус.